Днес ще почнем нова поредица, която се казва Nameless Cat. Да видим. Мисля, че ще е интересно. Добре, това го скипваме. Да, даже не го видях. Това е много интересна игричка. Добре, дайте, няма просто да скипваме така. Добре, къде показвам. Добре, успях. То това... Ой, не съм малко ще да падна. Това лева няма ли край? Вляза в църквата. Много интересно, как ще вляза обаче? Или па не? Лайф, не? Не! Защо не ми дава сега? Аз се изпуснах. Къде ще вляза обаче? Чакайте, мисля, че се сещам. Така! Айде, моля ти се! Мисля да се направя нов YouTube канал, но ще видя. Чакайте, бърках се. Това ако мога да го достигна, най-много. Медузки, какво правиш ти там, бе? Dude, медузки, it's impossible to jump over this canyon. Да видим дали ще си добър. Дали ще успеем? Айде, Нати, ще видим кой. Това динамит ли е? Може би ако не биваше да го натискам, нямаше и да се активира. Логика.
Обаче... Трап. Да съм в капан, ли? В смисъл? Чакай, аз можех и да съм... Oh, it's a cute little kid. My name is Nora. What is a big snowstorm, huh? It's difficult to travel to this weather. What road is churches? Check it. Trapped by the deadly booby trap. Дайте да го скипнем. Какво беше това? No. Things. Ами наистина. Ау! Възможно. И защо ни връща чак в това начало? Ауч, най. Добре. И че не е добре даже. Добре, не бива да скачам. Няма да ме убие. Що ли изобщо се съмнявам? Можех и да успея вече. Ама... този път успях. Добре, чакаме. Така, сега мисля, че... Или па... Не! Чекпоинт няма. Чекпоинт. Тук не знам как успях. Аз трябва надолу да слизам. Добре, но вече сващам като личи. Или пък не. Може... Да, можем бе. Аз ще слизам надолу обаче. Как е възможно да си сляза? Не, моля ти се. Моля те, успях. О. Супер. Чекпоинт ли вече има? Повече капани. Интересно. Interesting about it. Това так тия май ще разрежат, ако може. Не. Нищо. Та игра е интересна и мисля, че ще правя поредица на нея. Как ще скача там ми е много чудно. Нямам телепортация, май ще се връщам като личи. 7:21. Имам време. Така май ще слизам надолу, щом като не мога там. И хайде, хоп! Хоп! Ето и медузката. Пак ни чака. Хайде да си поговорим с нея. Опс. Hi. I didn't think we would meet again so soon. Чайте да си спра телевизора, тъй като няма какво да гледам. Did you know that canyon wasn't so dangerous after all? We could simply jump over it. But the platforms ahead looked dangerous indeed. Ще те видим накрая обаче. И отново използвах Good Damn Greed. Ай! Не искам чекпоинт. Опс, вече имам чекпоинт. Deadly. Пише нещо, но не може да дочу. Ако сме толкова успешни, можем... Не! Беше толкова накрая близо, че успях. Това беше елементарно. Опс.
Какво беше това? Айде, котенце. Айде. Чукай, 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 чукай. Кученце, сега е котка и куче. You're here just in time. I'm trying to get a good sleep right now. Therefore, I need to say goodnight to you. We might see each other at the same place next time. Добре, но защо? Какво ли има надолу? Само да няма капан. Дайте да видим. Добре, аз си мислех, че тази игра е с някакви левели. Обаче пак не връща на това място. Успяхме вече да се върнем този път с край. Здрасти, Нора! Watch out for the reds. Добре, мисля, че още малко и да приключвам. Добре, скипваме. Checkpoint! Moving platform. Приключвам с това, да ми е последно. Само, че как си така. Сяде. Добре, че се сещам. Супер. Имат вече. Гледайте колко. Съвръщаме още от началото. Чапа едно толкова. Не може да го скочи. Не! Дори не бях толкова близо. Внимателно. Не! Не мога се. Ако го мина. В смисъл, няма да това да ми е последния път. Сега ще чакам 1000 часа. Или па не. No words. Вей за малко. Дали ще успея? Колко са, бе? По 300 милиарда. Този път наистина. Успях, искам чекпоинта. Скипвам, моля се. Това как да го мина, ми кажи. Ами как? Е много лесно. Мале, какво беше това? Дайте да се върнем. Супер! Вече имаме чекпоинт. Тус нещо си, но това ще го продължим в следващия клип. Това беше за този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате за моят канал. И ще се видим в следващото видео на тази игра. Много ми хареса, много ми допадна. Така че да, това беше от мен и довиждане и хубав ден. Чао, чао!